Аркадна галерия. Арката на галерии Камара е единственият пример за триумфална арка в елинистичните земи. Тя е част от комплекс, който започва да се строи от Цезар Гай Валерий Максимилиан. Галерий е един от 4 императори на така наречената Третархия със седалище в Солун. Градата в първоначалния си вид се състои от 8 стълба, подредени в групи от по 4 стълба в 2 успоредни реда. Между стълбовете са оформени 3 сводести отвора, от които средният е по-широк и по-висок от останалите. 4 централни стълба, които имат мраморни плочи с релефни украси, са по-големи от външните и са свързани помежду си с полицилиндрични арки, поддържащи купола. Днес са запазени 2 основни западни стълба и един вторичен. От източната колона е оцеляла само основата под повърхността на днешният площад. Местоположението на изгубените стълбове се идентифицира чрез диференциране на паважа източно от старината. Триумфалната арка е построена на кръстовището на 2 пътя. Единият е колонираният Популистки път, която свързва дворцовият комплекс с ротондата, а другият, най-важният път в града, римският централен път, Византийският булевард, който пресича града от запад на изток. Тази улица е започвала от Златната порта на западната стена, минава под Триумфалната арка и завършва при портата на Касантротики при източната стена на височината на площада на Шадраваните. Този участък, площадът има ширина приблизително 10 метра и е мило обграден от галерии с колонии, които са завършвали при отворите на страничните колони на арката. По протежение на галериите и зад тях са се помещавали магазини. Големите мраморни колони са облицовани с релефни мраморни плочи. На север са изобразени сцени от постиженията на галерии на бойното поле. Изображенията на южната колона изобразяват ритуално епично жертвоприношения на Диоклециан и галерии с персонифицирани Вселената, мира и единството, както и коронясването на 4 императори от Тетрархията Диоклециан, Максимиан, Галерий и Константин от крилати победи. С тези изображения арката показва военната сила на Кесаря и политическата мощ на Трерархията. Камарата през всички години е била една от най-емблематичните и известни исторически забележителности на града.